Здравейте! Днес ще поговорим за това как да си направим пасивен парник или парник от ново поколение. Ето това сега е моя първи опит, който ми отне около месеци нещо да го направя. Но ще ви обясня стъпка по стъпка основните правила и ще видите, че не е много сложно. Първото, което направих преди да сложа тези бетонни основи там долу, е да викна един малък багер, който да изкопае по всичките тези 4 страни един изкоп на 1,20 м дълбочина. Една педя може би беше широк. И надолу пъхнах от синия фибран, за да мога да изолирам студената почва, която е тук, от тази, която ще бъде вътре по-топла. Това нещо след това го зарих с пръст и след няколко дена, когато олегна, бях готов да почвам да слагам този пояс от бетон, който е по 4-те страни на парника. Ето го и от тази страна и така и от другите две. След това започваме да слагаме основните греди в 4-те ъгъла и с тези по-малки да правим другия градеж, за да може след това, когато всичко приключи, сложим и горните, да напъкваме стъклата. В моя случай аз избрах нормални стъклопакети, както се казва бяло-бяло стъкло, а не от 4-те сезонно, не от К стъклото. Целият парник съм го правил по една книга, която на един институт за пасивни парници, намира се в Колорадо, и преди ги бях попитал, те казаха, че най-доброто стъкло за парник остава чисто бялото, прозрачно, съвсем нормално стъкло. Така че навсякъде аз съм сложил стъкла. За тези странни места горе, където са триъгълниците, вече нямаше как да правя по поръчка, не ми се занимаваше, и съм сложил 3 пласта от поликарбонат. Сега за България е важно да се спази някакъв наклон за зимата, а и когато вали дъжд, разбира се. Затова съм избрал някакъв слаб наклон, за да може снега през зимата да се оттича към оная лява страна. И също, което е важно, да се ориентира самия парник гледа на юг. В моя случай юг е там. И затова слънцето, когато идва тук отгоре, пада по този начин и влиза повече слънце и светлина вътре в парника. Това е важно. Затова северната ми страна е тази вдясно. И затова гледа парника естествено на юг. За таван избрах нещо по-хубаво. Това е поликарбонат от дебелите 25 мм. Две огромни плочи по 4 метра и тях съм ги съединил с една специална лента свързваща. От всякъде съм го изолирал колкото се може повече. Всички тези сладки, тук отдолу съм ги запълнил с силикони, с допълнителни летви, за да няма излизане на топлото през зимата. Всичко друго е допълнително вече, което съм си играл в продължение на няколко дена. Да кажем, тук между всички тези сладки на дърветата съм го пълнил това с силикон, за да няма никъде пролука, където да излиза по никакъв начин топлото. Тук това съм го доизмазвал, единствено да се оттича водата по-лесно, където се допира стъклото до дървото съм го изолирал с силикон и се надяваме, че първата зима нещата ще издържат без да падне до 0 градуса, без никакво друго отопление. Но за това, когато дойде времето, в някое друго видео. Значи говорихме за изгледа, че трябва да е насочен към юг, за наклона горе. Ето го, сега ще ви го покажа отвътре. Влиза се през вратата. И това е парника отвътре. Общо зато навсякъде е стъкла. Само тавана е дебел поликарбонат, който може би изолира по-добре, отколкото нормалното стъкло. Нормалният стъклопакет. Това е естествено навсякъде да кажа, че е стъклопакет, т.е.
две стъкла и по средата е сух въздух, както ги продават за прозорците по къщите, съвсем нормално. С едно стъкло нищо няма да може да направите. Или с един слой поликарбонат. Трябва да е много дебел. Това са нещата вътре. Тук имам цитруси и те високите естествено домати, за да пробвам как ще виреят. Имам всякакви банани там в ъгъла, няколко вида палми, маслина и други неща, но сега идеята е да покажа как изглежда отвътре. Доста е висок, в тази си част може би към 3 метра близо, 2,80. Тук е по-ниско. Важно нещо за парниците е да има течение, да може да се проветрява, защото ако е само от вратата, въздуха няма да може да минава свободно и ще стане вътре огромна жега и ще почнат да умират всички растения. В моят случай съм сложил един прозорец в този край и по диагонал. Ето там ми е вратата. Никъде другаде нямам отвори, но това е достатъчно. Ето в момента леко се заоблачи и температурата е 34 градуса. Най-много съм го виждал да стига до 38 и нещо. Няма и 39. Което е поносимо. Всичките видове растения, които имам, издържат за сега на тази топлина. Естествено, аз лятото не исках да рискувам и затова съм поръчал едно плътнище, най-обикновена мрежа зелена, която съм метнал отгоре от външната страна на покрива. И тя все пак дава една сянка, за да не грее слънцето прекалено много вътре. Сега с наближаването, с края на лятото, наближаването на есента ще махна тая мрежа отгоре и ще стане още по-светло, защото вече ще ми трябва повече светлина. Това, което препоръчват от този институт по пасивни парници, е зимата да се отопляват с тази система въздух, земя-въздух. Тоест още в началото, когато правите парника, можете да изгребете на метър и нещо отдолу цялата пръст, да направите един изкоп като за басейн. Слагат се черни тръби, може би такива, които са за ВИК-то ги ползват, това е най-евтиният вариант. И цялото нещо като серпентина, така се полагат тези тръби. Може би, това моят парник е 4 на 4. През всеки 50 см да се сложи такава тръба и да се завърта, Има няколко различни модела на слагане, в интернет е пълно. След което в единия край се слага силен, но наистина професионален вентилатор, който ще духа въздух, ще напълва въздух в тези тръби. Студеният въздух, който ще е от парника, минава през топлата земя, защото тя на 1 метър надолу е винаги постоянна температура. Мисля, че беше 12 градуса. И в другия край вече затопления въздух ще излиза. И по този начин използваме геотермалната енергия. И имаме само един малък консуматор на ток при този вентилатор. Аз това нещо не го направих. Не ми се занимаваше и ще видим първата зима каква ще бъде температурата при мен. Почвата ми е много тежка, глинеста, става на огромни буци. Понеже направих грешката да изкарам долната отгоре и сега в момента се е напукала. Но това е следващия проект. Да се махне тази почва доколкото мога. Поне на първите 20-30 см и да се сложи чернозем. И като цяло, мисля, че казах всичко за парника. Ако имате въпроси, ще пишете в коментарите и ще помагам.